Бърз. Хайде. Давай. Кой е по-бърз? Дай. Не може да хвани, не може. Дай, Чопър. Дай. Браво. Най-бързото куче на света. Хайде пак. Давай. А той се умори. Аре, Чопър. Давай. Какво стана? Чопър, хайде. Не ми е точно, пак. Явно си ми, давай, Чопър. Пак го буцваме. Кой е най-бърз? Аз не мога да ги снимам главата на обратно. Хайде, давай. Не го оставай, Чопър. Чопър, хайде, най-бързото куче. Да, най-бързото. Какво стана?